Ето така са изглеждали едни от първите възглавници, като целта им е била много по-различна от комфорт. Ще се изненадат. А знаехте ли, че фолиото с балончета, което използваме за опаковане днес, всъщност първоначално е измислено като тапет за модерни стени в дома? Днес ще ви покажа 12 неща, които използваме тотално различно от първоначалния им замисъл. Да започваме! Вратовръзките. Днес вратовръзката се счита за моден аксесуар, особено в бизнес средите. Нейното предназначение обаче, когато за първи път е сложена, било тотално различно. В началото на 17 век тя е носена от хърватските войници, които връзвали специално парче плат в ярки цветове около врата си и в подобна форма, за да се различават на бойното поле. Наричали я крават и французите толкова много я харесали, че започнали да ги копират. Реално, така след 1660-та година, франсетата я превръщат в моден аксесуар. До тогава вратовръзката се е носела просто да различи войниците и фактически тя е резултат от една война. Наскоро обаче излязоха сведения, че подобни на вратовръзка аксесуари са се използвали още в древен Китай. Най-ранният вариант на вратовръзката е намерен до император Ши Хуанг Ти. Сещате се, онзи с теракотената армия. Та всички тези войници имат шалчета около врата си. Това се случва през 215-та година преди Христа и затова все още се дебатира дали всъщност китайците не са измислили вратовръзката. Възглавниците. Всеки си мисли, че възглавниците са изобретение за удобство по време на сън и правилна стойка на тялото и врата. Истината обаче е, че възглавниците са били направени с тотално друга цел, а именно повдигане на главата от земята и възпрепятстване на боболечките да влизат в носа, устата или пък ушите. Ето това на вашите екрани е първата възглавница на човечеството. Допреди това хората са повдигали главите си с каквото намерят. Все още има африкански племена, които използват подобни съоръжения с цел да избегнат насекомите, пък и вярват, че този модел ги свързва с предците им и те ще им се явят в сънищата. Смята се, че възглавницата за първи път е използвана в Месопотамия преди още 9000 години, но е най-масова в Древен Египет. В Китай се срещат първите меки възглавници, но те не са особено харесвани, защото смятали, че не могат да отблъскват демоните. Сами виждате как възглавниците са имали една тотално различна цел – не комфорт. В нашето съвремие те започват да се произвеждат масово за комфорт по време на индустриалната революция. Фолио с балончета. Всички обичаме да пукаме онова фолио с мехурчетата, в което идват много от днешните продукти, поръчани от интернет. То предпазва стоките от удари и невнимателни куриери, на които просто не им дреме. Знаехте ли обаче, че първоначално фолиото с балончета е било тапет за стени? И тук не се шегувам. Нека да ви разкажа историята. През 1957 година Алфред Филдинг и Марк Шаван съединили две найлонови завеси за баня на специална машина и оставили мехурчета между пластмасовия материал. Те си помислили, че екстравагантното интериорно решение да покриеш стената си с балончета ще се харчи като топъл хляб, ама на, тогава не е имало инфлуенсъри, които да се снимат с него и да кажат: ще, това е топ газарията в момента, човек. Вие представяте ли си хола ви да изглежда така? Просто няма начин. Двамата естествено фалирали, но не се отказали. Впоследствие решили да маркетират фолиото като изолация за оранжерии и имали някакъв успех, но не колкото очаквали. Филдинг и Шаван обаче били абсолютно убедени, че изобретението им е яко. Просто трябвало да намерят правилното му приложение и да накарат хората да имат нужда от него. Така през 1961 най-накрая се сещат, че е перфектният материал за пакетиране на стоки. Тогава го ребрандират от тапет на bubble wrap и всичко потръгва. Това било идеалното решение за защита на пратки, без да повишава теглото, което е важно за куриерските фирми.
Ето това тук е моят линк за Озон. Ако искате да подкрепите канала ми, изписвайте го преди всяка покупка оттам. ozon.bg/clash или още сега го цъкнете от описанието. Наистина на вас не ви коства нищо, така помагате изключително много на канала, за което благодаря. Иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Високите токчета. Сега ще ви шокирам. Високите токчета са били създадени от мъже за мъже и нямат нищо общо с типа обувки, които жените носят днес. Те дори не са били създадени за ходене. В далечното минало, в Близкия изток, ездачите са носили обувки с висок ток за улеснение и стабилност при ездата на кон. Стрелците също се възползвали от тях за по-правилна стойка на тялото при стреляне с лък. Смята се, че високият ток е измислен от персите и когато техните дипломатически мисии стигнали до Европа, нашите тук ги сметнали така за израз на мъжественост, пък и забелязали, че ги прави по-високи. Така мъжете през 17 век се разхождали масово с токчета по европейските столици. После модата минава към жените, отново с цел да ги направи по-високи и стройни. Виждате ли как изведнъж военно облекло за мъже днес се използва само от жени и то със съвсем друга цел? Листерин. Сигурен съм, че много от вас използват листерин за освежаване и дезинфекция на устната кухина, пък и все пак за това в наши дни е рекламиран. Опасявам се обаче, че този продукт е бил предназначен за друго, а именно антисептик при хирургични операции. Историята на листерин започва с Джоузеф Листер, който през 1865 открил, че карболовата киселина значително намалява инфекциите. Така по-късно се появява листерин, препарат кръстен на него, който присъства на операционните маси по света. Естествено, човечеството открило и други негови свойства, като например почистване на пода или пък, как да кажа, вътрешна дезинфекция, защото съдържал алкохол. През 1915 листеринът станал много популярен сред зъболекарите, които карали пациентите да се жабурят с него при интервенции. Пациентите пък забелязали, че изцяло премахва и лошия дъх и започнали да си го използват ежедневно. Така производителите са усетили откъде се печелят най-много пари и решили да го маркетират по този начин. Дори за първи път си позволяват кампания, в която пише «Мразя го, но го обичам», което било немислимо за онези дни. И всъщност всеки, който е използвал листерин, знае какво се има предвид. Аутотюн. В наши дни певците, които не използват аутотюн, се броят на пръсти. Това, скъпи приятели, е програмата, която дарява певчески способности на всеки. С нея дори и аз мога да направя песен. Пишете ми в коментарите, ако искате. Чрез контролиране на отделни частоти, магиосниците в студията от 20 години насам градят кариери. Знаехте ли обаче, че уредът, който е дал началото на аутотюн, всъщност се е използвал за откриването на нефтени залежи? Анди Хилдебранд написал софтуер, който да наслагва и променя звуковите вълни под вода и така да открива нефтени находища. Скоро обаче усетил, че чрез него може да промени определени частоти и решил да го пробва на записи на певци. Интересен факт. Шер е първата певица, която публично използва аутотюн за една специфична част от песента и Believe през 1998. Не мога да ви я пусна заради авторски права, но съм сигурен, че се сещате. Днес вече можем да чуем действието на аутотюн навсякъде. Така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре и да продължаваме с още предмети, които използваме, но са създадени с тотално различна цел. Вазелин. По време на нефтения бум в началото на миналия век, работниците по рафинериите се изправят пред един сериозен проблем. По машините им за преработка се акумулирало нефтено желе, гъсто и мазно вещество, което създавало доста проблеми. Докато го чистили и премахвали, той попадал върху раните на работниците и те усетили, че благодарение на него зараствали по-бързо. Тези свойства заинтригували Робърт Чесброу и той открил, че наистина помага.
успял да промени неатрактивния му черен цвят в полупрозрачен жълтеникав гел. Той започнал да обикаля градовете и да демонстрира продукт, който буквално е нефтен отпадък, за вълшебен крем. Очевидно обаче работел и така Чесборо отваря цяла фабрика и кръстил продукта си вазелин. Името идва от немското васър, което е вода, и гръцкото елайон, означаващо зехтин. Това, скъпи приятели, си е пример как дори един отпадък може да се превърне в успешен продукт. Някои хора са на мнение обаче, че единствените свойства на вазелина са задържане на влагата и да се използва като лубрикант. Дамски превръзки. Дамите имат един период от месеца, в който често сменят настроенията си и ни късат нервите, но това е може би защото не са знаели, че в миналото, по време на този период, е трябвало да използват хавлии, които да перат всеки ден. Наистина не знам как по-галантно да го обясня. Скъпи дами, трябва да благодарите на войниците и лекарите през Първата световна война, защото именно тогава измислят вълшебен материал, известен като целокотон, който абсорбира течности 5 пъти повече от памука и е на половин цена. Първо се е използвал за масовото производство на марли за ранените войници, но след края на конфликта те останали с огромно количество материал, който нямали какво да правят. Така изобретателите останали с патент, но без нужда за използването му. И се сетили, че на дамите им трябва нещо, което да попива кръв, също като на войниците, и то редовно. Така изобретили първите дамски превръзки. Така през 1920 година излизат Котекс, първите дамски превръзки в света от компанията Kimberly Clark. Те тотално заменили хавлиите и дамите могли да си позволят най-накрая да ги изхвърлят след употреба, защото били страшно евтини. Ботокс. Ботулиновия токсин, по-известен като ботокс, е една от най-мощните познати отрови в света. Това обаче не пречи на хиляди хора по света да се боцкат с него и да се възползват от изглаждаща бръчките му функция. Разказвал съм ви, че го откриват благодарение на развалени наденици, но знаехте ли, че освен за отрова, неговото главно приложение е било релаксант срещу мускулни спазми? Всъщност, през 70-те откриват цял куп положителни свойства на този токсин, стига да се използва в много малки количества. Тогава докторите лекували от церебрална парализа до кривогледство с него. След това обаче откриват, че направо заличава бръчки, макар и временно. Гледай тогава какво става. След 2000-та година всеки се юрва да се разкрасява и това става най-използваната козметична процедура на новото хилядолетие. Така от отрова, с една лъжичка от която може да погубиш милион души, ботоксът става доброволно използван токсин за красота. Нищо, че прави направо каменни физиономии. Абонирайте се за канала, ако искате постоянно да научавате такива интересни неща. Пък ако сте пътешественици, книгата ми 50 невероятни места в България е само за вас. В нея съм описал някои истински райски кътчета в нашата родина. Налична е по книжарниците, но може да се вземете и от линчето в описанието. Благодаря ви! Кока-кола. Ето това на вашите екрани е изобретателят на Кока-кола Джон Пембъртън. Той е бил войник в Американската гражданска война и постоянно е използвал морфин заради раните си, към който се пристрастил. В опита си да се отърве от тази зависимост, той измисля French Wine Coca, първата версия на Coca-Cola, която е микс между вино, кафе и листа от кока. Както се сещате, да замениш един наркотик с друг не е добра идея, но пък напитката му се радвала на огромен интерес. Той е продавал като лекарство за всичко, пък и работела. Когато обаче сухият режим идва в Америка и забраняват алкохола, той се наложил да премахне виното от рецептата, но пък оставил коката и така създал безалкохолната напитка Кока-кола. Спокойно можем да кажем, че напитка, която първоначално е създадена да се бори с зависимост, а в последствие е продавана като лекарство, днес се превръща в може би най-консумираната безалкохолна напитка в света. Тирбушона. Днес тирбушоните основно се използват за отварянето на бутилки вино.
Знаехте ли обаче, че това изобретение първоначално е направено за изваждането на куршуми, заседнали в цевта на оръжия или дори в телата на хора? В миналото тирбушонът е бил известен като gunworm или червият за оръжия и се е състоял от дръжка и дълга навита като червя и нишка. По същото време лекари го използвали за изваждането на куршуми от телата на хора, особено такива, които са заседнали в костите. След това, през 18 век, употребата му се променя изцяло за отваряне на бутилки вино и са измислени няколко патента за улеснение на това действие. Дъвката. Когато е открита от майите и ацтеките в Южна Америка, дъвката е имала за цел да запълва кария си, да отолява жаждата и глада и дори да почиства зъбите. Разбира се, тогава тя се е правила от чикле – екстракт от дърво, подобно на гумен латекс, с леек ментов привкус. Когато обаче американците разбират за този продукт, те го взимат и се опитват да го маркетират като заместител на гума. Това обаче не успяло и решили да го продават с оригиналната си цел, а именно дъвчене в уста. Уилям Ригли вижда тази идея и прави дъвката, която познаваме днес. Все още, дори в наши дни, компанията му Ригли е най-големият производител на дъвки в света. Но този продукт първоначално е използван за малко по-различна цел. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук. Пък ако ви се гледат още такива видеа, цехите ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!